Здравейте! Искам да се представя. Аз съм инженер Андон Тушев, собственик на компанията Town Engineering. Седалището е позиционирана в район Панчарево, София. Компанията ни е в строителния сектор. Лидер сме в обличането на сградите. 300 семейства. Екипа ни е толкова голям. Запознахме се с него в един тежък момент за обществото и в държавата по време на COVID-кризата. Като отговорна компания, ние винаги сме помагали на различни каузи и сме давали своя дан към обществото. Ние решихме да помогнем финансово. Аз се чудех къде да отиде нашата помощ. На среща с него му казах, ние искаме да помогнем, това сме си намислили. Така се запознах с господин Гюров. Имаха идея да се направи параклис в Казичене. Прегърнах тази идея. Ми стана много мило, когато една от жените, които работи при нас и живее в селото, дойде и каза: господин Тушев, много благодарим за помощта, която направихте за село Казичене. С начина, по който работи през последните 4 години община Панчарево в лицето на господин Гюров и неговия екип, ако можеше така да работи администрацията в цялата държава, щеше да е много по-лесно на бизнеса да се занимаваме с това, което трябва да правим. Да изграждаме и да даваме добавена стойност, да се грижим за екипа си, да си плащаме данъците и да живеем в една много по-добра среда. Когато се работи професионално и прозрачно, се работи лесно и успешно. Има резултати. Поради тази причина подкрепям кандидатурата на господин Гюров за кмет на община Панчарево. Успех, Николай!